Тъй, ще поцъкаме малко тази гладер с Скорпион и Събзиро. На експерт. Извинявам се, ако камерата някакъв път излезе от фокус, демек всичко е размазано, не знам защо така става по някакъв път. Но няма нищо, това не пече. Ай пак ли то насрам педераз, бе? Ей, ще ти сера в устата. Това сега ще я среже цици. Vengeance will be mine. Защо не се спъниш да паднеш в работа, ще ти ба, май? Аха, не, мършо! Ще ми го не. Не. Не, иба. Яш. И аз мога смеям, педерас. Мъжка! Фо? Вижте, това на земята да останаше лева. Астани. На майка ти, бе, ей! Не е в моите силикони ницици. Ба! Мършо! Те, кой ти е дал позволение да ме фащаш, бе? Абе! Ще ти ба майката па на тебе. Виж го, бе! Да, това сякаш не го стигна. Стига, не! Иба, то се трите хита в хана. Виж, абе! Майка ти! Абе, пълнима сега, ще ме палиш, за хуя ще ме палиш, мършо. На майка ти пут. Не знам що да направи това, но исках да съм от другата страна. Мършо! Ще изчупа краката, бе! Гей, бе! Абе! На майката путката, педерас! Абе, те! Мършо! Те крака, знаеш на кой ще ги метиш? Ай менеш кой. Ба! Ба! Педерас, знаех си. Ма не си знал. Ма не, аре бе. Ще ма вани за хуя. Аз стига разметя това мършка. Разметя. Аз си български, че не мога да говоря. Супер. Ба та брада, като фана ще ти ба майката с нея. Мършо! Направна. На стара къща мазилка. Ще ти ба майка. Нямаш бе! Пак ще ядеш, мършо. Айде! Опитай се от тази лава! Те очи не му измисля нещо. Вкусно ли? Така. Ти бам майката, педерас. Охо, балайка с ножките, ще правим кефтет.
А то с ония слепия педерас. Супер, човек, супер. Vengeance will be mine! Това ще правя на майката, педерас. Дрон, if you know what I mean. Мъшо! Ама, на майката путката! Педерас. Аре, яш! Майка ти, бе. Майка. Абе. Ама да, стига, бе, педерас! Мъшо! Ти разбираш, че ако фанаш ти ба, майка. Яш, бе, стана ли ти тъпо, бе? Яш, бе! Виж го, бе! Мършо! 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 Абе, но си позволяваш, бе, педерас! Аре! Яш! Оа! Как ме удари това, бе? Аре, бега! Бега, бе! Ще ти ба майката! Спри се, бе! Виж го! Мършо! Знам, че виждате малко от телевизора, ама няма нищо. Ай се спреш да ти ба майката грозна. Смотана. Део, забравих си комът. Да, 6 хита 8 дни, добре, на майките пут. Аре, бе, педерас. Абе, те ножки ще ги забра, на майките пут. Не, какво направих? Трябваше да го сдържа. Аре, аж, бе! На майките пут сега. Айде! Я ще с крака, мършо. Абе, педерас. Колко кони ги имаш, бе? Ще ти сера в пистата, бе, педерас. Аха, ми ядеш хуя. Мършо, мършо, мършо! Мършо! Ще ти ба майката, бе! Виж го, бе, виж го, бе, виж го, бе. Майка ти дей, бе. Ай сега знаеш толкова, сега ще ти каснете. Бум! Я ще се опитам малко да оправя камерките. Както виждате, сега в момента не е фокусирано, не знам що е така. Опа. Така. Не знам колко е фокусирано, ама няма нищо. Кланчи и смок, педераса. То сега Кланчи само ще ми спами и телепортите, ще му сера в стенцата на него. А то смок и той ще ми спами телепортите. И те телепортите ще ми завършат. Лайкте пътта! Аз вече го правя, тапала, ти тъпли си говориш на Скорпион. Уре! Уре! Телепортни си, телепортни си. Аха! Мършо! Телепортни си.
A teleport, da. A така, браво. Бум! Да, пак. Не. Па! Па! Ага, хуй. Хурей! А на майка путката, бе! Ти! Майка ти! Ха! Део! Раз! Ти! Вижуа! Как да го фана това, бе? Вижуа! Яш лед, мършо. И това в тъшаците ли ми го заврявате, бе, раз? Бам, бум! Хоп, не знаеш какво правиш, нали, бе, раз? О, Timing Master 2015. Айде да спреш. Така е, ще ме слушаш. Абе, бамайката, бе! Абе, виж го, бе! Аллилуйя! Хоп. Да. Какво? Да. Абе! Да! Скорпион, меч! Телепорти се. Вече не мога да контролираш, педерас. Мършо! Педерас. Не, какво правя, не, бе? Вижуа! Педерас! Вижуа! Удрей! Бам! Майк ти пътите, бе! Извинете, че викам, просто мога в момента и съм супер щастлив. Надеш хуя. Ела тука ще срежа мадете. Бам! Бам! Не! Как го пребах, бе? Ще ти сера в стата, бе. Какво ме гледаш? Пати яке. Дева, как го пребах, ще му е ба-майката? Майко Скарлет. Ле. Какво спамен ще пада сега? Майко. Искам само да се падна срещу... Кой? Нув сайбот, човек, ако се падна защо? По-скоро да каже Тобая Снуп, защото така ме обърнати ги. Аз мога викам. Какво правя? Абе, виж я, бе. Аре, полицай. Аре. Аз ще покажа с полис бруталите тук. Мършо. Това аз го мога. Какво ще ям? Я не ме спре. Добре, ти тъпи си да си някакъв в Mortal Kombat турнамента човек и да имаш оръжие, смятай. Като оръжие искам да кажа автомат. Автомат, аз съм много тъден. Ела, бе. But the police come from the underground. Ха! Ела тука, ще се асистенците. Хая! Спъвах те във въздуха, мати як не съм. Пао Коелho, когато спъва във въздух. Аха! Измамих те мършо! Uppercut! За рунда! Втори рунд!
Скорпион срещу Фък на по-улици. Аз присъм. Оп, юмрук, меч, путка, хуй! Аз ще ти разбия, май. По-стана. Абе, бат ти гранат. Не бе! Опак и тая бе! Амо стига бе! Трябва да се бар с него. Аре, яш ми хуя. Пак яш ми хуя. Не реш хуя пак. Не! Какво направи бе? Как ме? Я не спами бе! Чай, че аз не съм карал с Абзиро. Аз присъм. Така. Бум! Ба! Ай сега знаеш толкова. Денджиго физикс е. Главата ти е моя! Бум! Така, надъхай се, педерас. Sub-Zero wins. Fatality. Fatality. Сега ще ми видите мене. Ето ме! Не бе, сериозно ли бе? Майко! Видях след този рунд. Има матч срещу Сектори Джейд. Топка ще... Маша! Ще ти бом май... Какво правя? О, аз си мисля, че съм Sub-Zero, бе. Мазия! Да, бе! Те ще ме бъд газър. Аз съм спокоя малко е шоукам. Не, бе! Раз! Представям си на Sub-Zero гледката. Не е много хубаво. Да гледа някакъв четирирък визор дет идва над него да ге. Да! Гледаш ми. Няма стане. Бам! Как 10 хита, 18 демиджа? Време е за X-Ray! 1, 2, 3, 4! Аре бе! Батва тъпто се бъна, Майка ти мръсна! Опа! Абе! Снимай ти направо пък къде? Вече е войс крак имам. Апека! Уау! Мършо! Майка ти дай ба! Стига! Право е Скорпион, отиди и набия на майка и путката. А то пръв дет си го фанал, а познай къде ще го забра. Ако го фана, мале! Просто толкова на лок ще го забра, че направо после не знам как ще го намериш. Аз стига бе да ви ба! Гледай бе! А какво прави тази човек? Аз ще ти сера в стап. Boom, bam, what you gotta do now? Boom! Как пищик? Не знам си какво. Папа! Хай! Я смопите! Я жена! Бум! Паде! Да ти моля! И той е прът, как може да се разтяга? Майко! Мамале! Не знам, през газа ще влезе, ще излезе през ухото,
Ще влезе пак през нощта, през путките ще изле и... После не знам къде ще влезе, къде ще излезе. Я да му спомня. Я! Та стана пива. Дей, ба, то не го видях. А така, бе! Ша! Бам! Дум! Само да видя в талачик, забрах. Дясно, ляво, дясно. Добре. Нека да го опитаме. Дясно, ляво, дясно. Давайте бърката! Давай! Шибаняк. Ще спра клипа и сега почни матча, да мога да го префърваш от един, че няма време, защото той сега някъде ще свърши. И ще почна нов. И после ще го съедина. И ще ви бъмък. Защо Милена, бе, човек? Няма рунт едно. Ей, сега едно. Така, готови сме, сега продължаваме. С Милена. Ха! Сега ще Наздеба. Това ще стане. Това ще става през цялата игра, само да се телепортира тази малка мъж. Гледай сега. Хоп, телепорт. Бам! Гледай сега. Хоп, телепорт. Бам! Гледай сега. Хоп, телепорт. И от това сега се телепортира скоро. Това ми е най-големия кошмар. Гледай сега. Баум! И сега пак. Баум! Така. Съдни, бе. Педерас! Хоп! Ха! Гледай го, бе! Майк! Какво направих? Спри се, бе! Да. Ти сте измислили комбота, ще сера в стата, бе. Да! Ами а не шуя! Дай, ще ма спъни. Сега спъна майка. Ами да пуси. Бам. Време е за X-ray на робот. 1, 2, 3, 4. Бе, това що се пребава, бе. И аз телепортира, бе, гей. Телепортира са, бе. Телепортира са, ще ти бъмъката, бе. Не, бе, какво направи го, не исках това, бе. Трябваше да си използвам X-ray, бе. Спри са, бе! Ще ти ба майката, смотан робот. Бе, баба, ще спамери насрани смотни ми бисера в стат. Бака ще чува. Дан. Ро. Търпите ли са така? Будум! И... Будум! Бам! Търпите ли са така? Хоп! Телепорткай са! Не! Да, бе! Спокой са, ба! Гледай! Бършо! Този пак какво се направи тук на някаква нинджа? Кой е нинджа? Дема какво го прави? Тук остия си фърляват тия нощи, бе! Да, така ще стане. Така ще стане! И ще ти бъмахта, бе! Гледай! Мършо! Спокой са! Ари, бе, та няма ли да фана, бе? Та ще ма фани мене. За хуя! Не, събзиро, няма тук. Не! Знаех си! Яш ми хуя! Няма да можа да удара. Тук. Че ми свърши батерията на апарата, ще ти ба майката, ма! Тъпа овца смотана!
Не! Някой е хубав фатал. Всеки момент мога ми свърши шибаната батерия. Показва ми знака за батерията. Това не ми хареса. Няма да мога да си довърши клипа, ще ма бъл путката мая. Извинявайте сега, ако изведнъж да я спре, ама... Не знаеш, че половина батерия, па няма ми стигне да снимам едно клипче на Mortal Kombat. Тай ще го карам по-бързо, се опитам да. То сигурно и ще спре да ми рекордва, аз даже няма сигурно да знам. Сега всеки момент очаквам да спре. Аре бе, ай че нямам време. Това тук е. То си той е един спамер. Да. Да. Мършо! Баса, кой ти бе, Фреди Кругер? Аре. Аре, елате се бийте, какво бегате, бе? Ба, деба, знаете, че ми свърши батерията, да още го правите, перас. Та-там! Бум-бам! Мършо! Те ножки ще ги заврат на майка ти путката, перас. Е, така ще изтичам за на майка ти къщата, като каже, че е само те... Мършо! Айде! Събзират си. Да. Не. Айде, довършвай ги. Няма време. Ще спре батерията всяки момент. Поне да убием един рунд. Поне ги бием един рунд. Майка ти дева, ще ти строша шибовите крака, не ме убияш, бе! Мършо! Усети гнева на Sub-Zero. Тя майка ще усети нещо по-друго, по-късно, ама няма нищо. Това е друг разлик. Бам! Така. Батерията може да помира колкото иска вече. И сега правим така. И той няма да се върже, защото е педерас. Защото ще му щупя шмурите крака още малко. Мършо! Та-та! Аз ти честа. Дева. Знаете, че използвам само на също. Искам да свърши по-бързо на този педерас, само почти да бяга. И ще му баш и ги откъсне двата крака и ще му ги завърля и двата въгър за човек, разбираш. Така, първо да обясня какво стана. Значи, първо, миналия път да паузнах, защото ми изписна на камерата, че да си exchange на батерията, защото нали ми беше свършила. Изведнъж камерата спря. Помислих си, че клипа не се записал и се изнервих и ударих на нещо, ама да. И... добре, че беше запазен. Отивах да го презареда. Не съм пипал Xbox от 30 минути, сигурно само да си презаредя шибания апарат. И да, не знам колко ще издържи за 30 минути. Давай да се връщаме по-бързо. Най-сетне. Това още сега, пак ще имам възможността да му щупя краката. Не, педерас. Фредди Крюгър на майка пут. Бам! Имам изнара за теб. Само да ти плесна два шамара и ще ти жбо майката. Ха! На майка ти! Мале! Само те фана! Ма само те фана! Спри с тия!
На майка ти путката, бе! Педерас! Умри! Ти сера в устата. Така. Да пробвам пак фатала. Ляво, дясно, ляво, А. Добре. Ляво, дясно, ляво, А. На майка пуската миналия път се го направих абсолютно обратното из двана страна. Умри, бе, хубаво ли ти, бе? Педерас. Това заслужаваш. Сега ще отидеш, ще отбие се местото и ще ти ба майката. Чакай, той е умрял! Черен хумор фо... Шансунг! На майка ти пътката. Знам, че качеството не е едно от най-хубавите, но няма нищо, пак става. Горе-долу. Въобще не става, дима. Така. Батерията в момента ми е наполовината, за да... Затова гледам по-така бързо. Ако спадне на една чертичка, вече ще тръгвам бисмо. Сега играм нормално. И толкова ми каза, Your soul is mine, ето още един бойскрак. И се превърна в този педерас. Защо точно този трябваше? Да, бе, той му спадава въздух, супер! И ще таксува! Ще таксува на майка ти пут! Да! Какво правиш, бе? Това много демидж ми... Не ти малко така. Не! Дева, бърка си комото! Не! Педерас! Не! Какво прави той? Стига, пак го бърках, бе! И пак! И ще таксува! Айде, аз ми хуя сега, като ти ми кажеш и тази, ще таксува. И ще таксука в намайка ти пут. Стига, бе! Що скорпион, бе? Опа! Да го ела. Не. Я ще ги хуя, педерас! На майка ти пук. Стига, бе! Стига! Не! Аха, аз го мога по-горе. Стига, бе! Да. Те скелети ще ги завръв на майка ти путките умрява. Извинявайте, но просто обичам черния хумор. Обожавам го. Наскоро почнах да го обичам. Защото срещнах един педерас, дето ме научи. Не научи да ми. Така да, той е само черен хумор, знаеш и да. Смешни ми се. И какво кеф ще се чуби за Sub-Zero, а? Сега ще се кефа. На майка ти на гроба, педерас! Вършо, я не ме спъвай. Не! Това, бе? Къв това, бе? Аз ми хуя! Виж колко малко му лепа, бе, човек. Виж таксува! Айде! Иша таксува! На майка ти путка. Аре, това фатал, що не ще стане, бе. Айде, убиде. Иска да опитам Secret Fatal, дето е оригиналният фатал. Дето си маха маската и му е бе майката! Ма да, не стана. Бати бадаса, човек. Горо! Сука, иди нахуй, биеч! Ще ти бъ майката 4 ръка смотана. Грозна, мършава. Тайба! Vengeance will be mine! Какво с кеф, че мога да строиш един скелет? Аз така го строиших на майка ти пушката!
Заболя ли те, бе, педерас? Бам, бам, бум, бам! Не! А така. Ха! Не! Стига, бе! Искай да го направя в лодец, Викторе. Бам, бам, бам! Бум, бум! Тая битка е твърде лесна. Аз стига. Само си бъркам ще го такова. Но, майки путката, педера, сега поеми този крак сега. Ганто е, че нагоре не мога да му правиш фаталити. Майко, колко съм искал да му правя фаталити, човек. Защото преди на една игра, като почне ми спами, се върти и си върти ръцете и понеже с един път като ударите взима, това да го направи сега. Един път като ме удари ми взима половината такъв пъдък, па ще му сера в устата на майка му. Аз приса, бе! Ще ти сера в устата. Това не знам, защо го направих. Дам, бам. Деба, обърках се кома. Атка. Пробвам нещо, цак. Не, се бъвка за бе. Я ге, човек. Я вземи, бе. Сега ще ми умреш от крака. Поеми то с крак, бе, педерас. Или Сабзиро, деба, майка му, деба, бати добрия, деба, О, Шао Кан, най-големия спамер на света. Ще му спамя майката. Човек, то само, като се чаржва към тея, ма не спира сигурно 5 пъти го прави това. Направи един различен удар и после пак 5 пъти почва да спамя, разбираш, това много смота. Разбирате ли? Аз се говоря на стената. Абе, аз говоря на стената. Стена! Обичам те! Не! На майка ти! О! Да ви кажа, трябва да се пазите от чука, защото трябва да го прескачате, защото иначе, ако се опитите да го блокирате, няма да стане. Добре, че Скорпион тук има тази телепортация. Иначе, ге. Яш никой. Ау. Майко! Гей го, бе! Спри са, бе! Деба чип, аз фъкът и деба, педерас. Не! Ба! Атка! Да! Само че правя клип! Говоря на един приятел с скайп хора, ако се чуете. Това е интересно как публиката фърля скелети. Това е много хубава публика. Ох, забравих, че не мога блоквам. Фърли ми го пак. Фърли го пак, бе. Педерас, фърли го пак, да не те паля, педерас. Да! Младете! Бам! Догай са. Туп. Не, бе, в управе. Не! Дева, пак го бърка. И пак. Няма да ме фаниш. Хей! Аз ще завърша историята с Скорпион. Се опитам, бе. Айде. Още го убих с този мул, защото гледайте ръцете как са му такива огнени, а принцип не са.
Его апаратът е, че е на една чертичка. Тък му за завършване. Ви гледай в коя клетки са огнени. Чай да го усил, за да чуете. The loss of his kin still weighed heavily upon him, for reasons he could neither explain nor understand. He was drawn to the home of the Shirai Ryu. Standing amid the rubble in solemn contemplation, Scorpion was visited by apparitions of his fallen comrades, who revealed the true mastermind behind their brutal deaths. Enraged, he returned to the Netherrealm. As the spirits of his kin immobilized Quan Chi, Scorpion slew him, finally avenging their deaths. Добре ли ти е да тъшатите, педераса, а? Ще ти ба майка. Така, вижте ми скоро. 0 матчи злост, 0 раунд злост. Това е добре. Нито един флawless victory. Flawless victory! Така. 13 хита, малко е. Максимум е 20 с Kung Lao. Добре. Това е за сега. Stay tuned for next time when I fuck your mothers.